Аз се казвам Живка и съм от България. Дойдох тук в Турция да си направя операция поставяне на силиконови импланти и избрах болница Optimate Hospital. Как ги избрах? По реклама от Facebook. Свързах се с търговски представител. Това беше Наска, един изключителен човек. Оттам тя ме свърза с Гюлтен Гюнеш, нашата преводачка. Тя също е страхотен човек, която ни посрещна на хотела и ни заведе до болницата. Оттам искам да благодаря на доктор Юмер, който извърши операцията. Изключителен човек също, голям професионалист. Също искам да благодаря и на Айхан, директора на болницата, който дойде да ме посети, да ми обърне внимание, да ме пита как съм, добре ли съм, всичко харесва ли ми. Да, всичко ми харесва в тази болница. Персоналът е изключителен добър. Много грижваха, много са внимателни, любезни, усмихнати, много топли с сърца. Ако би трябвало пак да избирам болница, пак бих избрала Optimate Hospital и ще препоръчвам на всички да идват тук, да си правят операции и много целувки и благодарности. Teşekkür ederim.